Областният управител на Видин Ания Рутунян проведе работна среща с представители на УНИЦЕФ за България и Института по социални дейности и практики. Основна тема на разговора бе приетата национална карта на социалните услуги, в частност националната карта на социалните и интегрираните здравно-социални услуги, които се финансират изцяло или частично от държавния бюджет. Вчера имах среща с госпожа Кристина Дебрюн, която е представител на УНИЦЕФ за България, с която обменихме така доста идеи и практики. Даже възнамеряваме да има една пилотна услуга, която ще бъде на територията на Видин за първи път в страната, но в общи линии основните акценти бяха в това да подобрим социалните услуги, да разширим капацитета за социални услуги не само в община Видин, но и в другите общини. Това, което поех като ангажимент към нея, беше да направя срещи с РДСП, в които да обсъдим възможности за това как общините да сключват споразумения и да предоставят услуги там, а не както до момента се случва комплекс с социални услуги от община Видин да прави мобилни срещи в другите общини. По този начин, разширявайки капацитета на услугите, ще ги подобрим. Винаги ще търсим най-добрия интерес на детето. От своя страна това ще бъде една стъпка за това да превенция. Превенция от насилие, от неподходящи условия за деца. И вследствие на което също така може да създаде и една заетост в по-малките общини. По време на посещението си във Видин, гостите се запознаха отблизо с работата на комплекса за социални услуги за деца и семейства. Пилотна инициатива за града, която стартира през 2011 година. Срещнахме се там с ръководството, с учителите, възпитателите, психолозите. Проведохме и срещи с деца там, непълнолетни, с които с тяхно разрешение, разбира се, които се присъединиха към нас и нашата дискусия. Беше интересно, смятам, за тях това да видят, че по никакъв начин не са неглижирани, а напротив, държавата търси възможности как да подобри начина им на живот. В края на визитата присъстващите заявиха готовност да се сътрудничат и в бъдеще за предоставяне на социални услуги в общността за деца в риск и техните семейства, като им осигурят професионална подкрепа и сигурност.